При неотдавнашно сонарно сканиране на океанското дъно, учените записват звук, напълно непознат за човешкото ухо. Спрете го, господин Рак! Спрете го! От Paramount и Nickelodeon. Кой иска ракбургери? Тайната формула на ракбургерите я няма! Без нея ще настъпи срив на обществения ред! Не преувеличаваш ли малко? Добре дошли в Апокалипсиса, дано харесвате кожа! За да спасят света си, Замири се на ракбургери. Ето там. От повърхността. Добре, второстепенните герои след мен. те ще дойдат в нашия. Какво е това място? Този ще знае, умнике! Има 5 глави! Захарен памук. Ако хапнеш, ще можеш да тичаш до края на света. До кога ще действа? Този февруари Ракбургери! Какво правиш ти с моята формула? Моя формула! Случва се, щом съм нервен. единственият начин да спрат суперзлодея Да го сразим. е да станат супергерои. Вижте ме! Аз съм Бог! Какво е това дяволско нещо? Спонж Боб! Патрик, Да, приятелю! виждам ярка светлина. По-добре ли е? Много благодаря. Спонж Боб, гъба на сухо, на 2D и 3D. Справедливостта е най-сладка! Сладоледена! Трябваше да ти изберем друга суперсила, Патрик. Влиза в нашия свят от 20 февруари.